влог от Златни пясъци. Здравейте и добре дошли отново в моят канал. От много време, имам предвид много време не съм снимала, може би март месец, нещо от този сорт. В днешното видео ще се опитам да заснема влог от Златни пясъци, от екскурзията ни, почивката ни с по-голяма част от класът ми. Часът е около 9:45, към 11 трябва да съм готова. Сега чакам да ми се направи закуската. Почти готова съм, остава ми само да си измия зъбите. Реално се чуя сега кой парфюм да използвам, този на Гису. И другият вариант, на който мисля да се спра, е Zara Sublime Epoque. Може би сте забелязали, може би в TikTok видеята ми, може би и сега в това видео. Не знам колко ще фокусира, ще ви сложа тук снимка или видео. Това са тези Prom Nails, т.е. ногтите, които избрах за балът. И понеже имаше сребристи елементи по роклята, абсолютно всичко трябваше друго да е сребристо. Беше много готино. Ще останем за 2 вечери, т.е. за 2 нощувки. Т.е. днес е първия ни честит ден на детето. Нищо, че ще го видите сигурно в края на седмицата, надявам се. Като цяло първи, втори, на трети се прибираме, но ще се видим, предполага, като тръгна. Не знам, ще се опитам да снимам в стаята. Не знам колко ще ми се получи. Здравейте отново. Преди, може би, час и половина пристигнахме. Другите обядваха, аз закусих доста по-късно и не ми се яде. Но сега ще направим мини рум тур. Влизате, огледало, лампа, тук има за закачане, за обувки, гардероб. Тук имаме тоалетната. И ето тук имаме душ кабина, лампи, телевизор. Тук имаме тераса, но ето така изглежда и навън. И навън има няколко стола. Ще покажа по-подреденото и наместено легло. И другите отидоха към някакъв басейн имало. Аз след малко сигурно ще отида. Обаче утре май го дават да вали 95%, така че не знам дали ще стигнем дори до плажа. Ще си сложа телефона да се зарежда. Между другото, искам да ви кажа, че е доста чисто. Имаме и мини хладилник. Оплаши се! Той хапе, брат! Той хапе, той будли има. Брат, не са хапе. Има газ. Аз съм своен човек. Добро утро! Така, не знам къде да ви сложа. Игнорираме отзаде. Не можа да заспа до 3:30, не знам защо. Много бях уморена, но не можа да заспа. И ще ви покажа продукти, които използвах вчера и днес. По едно време забравих да снимам. Започвам с днес. Ролон на Vichy. Мирише хубаво. Този спрей за тяло на Sol de Janeiro 48. Балсам за устни на Summer Fridays. Също днес използвах този Summer Fridays Jet Lag Mask. Вчера използвах този парфюм на Jimmy Choo. Молива за устни на Enel Beauty в нюанс 02. Oil Tint на Florence Van Mels. Гел за вежди на Rare Beauty. Руш на Rare Beauty. Ето този Huda Beauty Primer. Времето навън е доста мрачно. Какво се случи днес да апдейтна? Останах към 9 без нещо. Набързо
оправихме се, закусихме, след това се върнахме, просто си говорихме. Накрая имахме около 20 минути, половин час, просто да убием времето. Решихме всички да отидем край басейна, да си говорим. 12 без 10, 12 без 15 тръгнахме. След това се прибрахме и това е. Надявам се този влог наистина да го кача. Знам, че не се получи както очаквах, кога да снимам и какво точно да снимам. Просто ми беше леко неудобно или неловко. Здравейте, отново се включвам. Това е вече на следващия ден. Преди да завърша самото видео, реших да ви покажа няколко нови придобивки, които наскоро си взех. Така че нека да започваме. Мини Лили и Douglas Hole. Почвам първо с Лили. Тези два душ гела просто не са в момента в мен. Този душ гел, това е един от най-любимите ми душ гелове и този, който се води Coconut Paradise или нещо такова. Отново не ми допадна. Прахообразен хайлайтер на Makeup Revolution и е в нюанс Dare to Devoke. Продължаваме нататък с тази Tingle Teaser четка за коса. Беше буквално на 8 евро намалена. Екскурзията си я използвах няколко пъти. Много готина, много ми харесва и е много компактна. Douglas Hole. Имаме 3 малки тестери. Believe, този е хидратиращият им крем. Clarins, някакъв хидратиращ, матиращ гел за лице. Това мини парфюмче на Dolce & Gabbana Light Blue. И сега естествено главните продукти, тези два парфюма. Опаковката на Jimmy Choo просто е един път. Наистина, вижте колко красиво изглежда. 10 мл. Не исках пълноразмерен вариант, а исках мини вариант. Ето така изглежда. И другият аромат е на Paco Rabanne. Rabanne Million Gold for Her и е 30 мл версия. Много ми харесва отново упаковката. Просто детайлите. Тук има името и мирише уникално. Просто наистина уникално. Не мога да опиша самият аромат. Просто наистина като един диамант. Това е като цяло. Надявам се видеото да ви е харесало, да ви е било забавно, интересно, приятно и може би ако все още сте на училище или сте нямали лятно настроение, да съм отключила лятното настроение във вас. Дали би ви било интересно да направя едно от следващите си видеа, тип като Q&A или да отговарям на вашите въпроси, да разказвам story times и така нататък покрай май месец, т.е. матури, балове, изпращане, аксесуари, рокли, прически и ако искате такова видео, в коментарите напишете вашите въпроси или може да ги напишете налично в TikTok. Това е. Чао!